Тръгвам си. Само силна воля може да ти помогне, Веси. Какво правиш? Приготвям ти лекарството. Затвори си очите. И стискай много силно. Сякаш сън, сякаш сняг, сякаш дъжд, сякаш пролет и есен. Мама ще оздравее ли? И си ма. Мамо ще оздравее. Аз се спрях и затворих очи. Мога без тебе, мога! Никога няма да се отърваш на ръчушки, бе! Преживея. Това са 7 години от живота ми. 7 години изобщо не разбрах как стана всичко.